Радиочестотният лифтинг с форма е нашето ново откритие. Форма подмладява зоните, които издават възрастта. Дизайнът на апликатора, вградените датчици за безопасност и протоколът за възможно най-продължителна терапия при над 40 градуса температура правят процедурата при нас различна от всичко, което сте опитвали. Форма е неинвазивна апаратна процедура за лифтинг на лице. Тя действа за изглаждане и превенция на бръчки, фини линии и увиснала кожа в различните зони по тялото. Форма повдига контура на челюстта, прибира брадичката, премахва бръчките пачи крак около очите, заличава назолабиалните гънки, пушаческите бръчки над горна устна, линията на челото, заглажда зоната около лактите и коленете, мишниците и гърдите. След 6 до 8 процедури ще имате оптимални за вас резултати, а ефектът може да остане и за около 4 години с правилната поддръжка.